Сега ще започнем инсталирането на нашата нова камера. За целта влизаме в положението iCam 365, мисля, че беше ли нещо подобно. Много лесно става. Сканирате кода, който е даден с инструкцията на камерата през телефона и с QR код четец и приложението се инсталира. След като го инсталирате, го отваряте. Следващия етап да инсталираме нашата камера. Натискаме плюса горе, Add Device и сканираме кода, който е на самата камера. След като го сканираме, вече сме вързани към камерата. Много е важно да е включен Wi-Fi на устройството и трябва да въведем името на мрежата. Автоматично не го разпознава повечето рутери, на някои рутери го разпознава, на някои ние нямаме идея по каква причина, но ние ще въведем нашето име на мрежа. Така, след като сме въвели паролата и името на мрежата, минаваме на следващото меню Next и на нашия телефон ще появи код. QR код, който трябва да доближим до камерата. След това насочваме устройството към нашия телефон и получаваме съобщение, че е получена конфигурацията и нашата камера вече е готова за употреба. Изчакваме свързване на камерата с сервера и вече е свързването успешно. И нашата камера е онлайн. Здравейте, приятели! Това е нашата китайска супер камера за 6,80, евентуално 18, около 18 лева. Купих две, не знам точно тая коя е. Както се вижда, качеството не е това, което се очаква, но за толкова пари това е. В момента това е HD качество, също го направим на Full HD и ще пуснем запис на телефона да го покажа в натурален вид. Сега в момента камерата записва на телефона ми. След като натиснете кнопката долу за камера, записва. Тя мислите, реагира на движение, открива командивни форми, човекоподобни форми. Никакъв проблем няма, доста е добра в това отношение. За качеството на картината не вярвам да е Full HD. Даже и за специалист като ми не е видно, че това не е толкова добро качество. И така, да минем към настройките. Трите точки горе. Първо, говорител, микрофоните, от тук се активира функцията за интеркома между камерата и телефона. Може да се говорите спокойно, качеството не е много добре, но се ядва. Ако го активирам обаче, се чуи микрофония между телефона и камерата и почва да повтаря след мен, така че сега ще го оставим на така. Добре, хубаво. С тази иконка се завърта хоризонтално-вертикално. Така. Говорител казах ми, камера това в момента записва. Сега ще го спрем. Спряхме записа. Може да записва в облака, ако си платите естествено, с един месец пробен период. Но за сега или на картата памет, кой като се реши,
ще минем към настройките. Настройките са от сетинг. Горе трите точки. Това е настройки на звука. Както казах, ако включа микрофона в момента, ще се чуи яка микрофония, а може да не се чуи. Да, за сега не. Значи, добре. Очаквах микрофония. Така, следващото е споделяне. Когато искате да споделите с някой вашата камера, е абсолютно лесно и удобно. Избирате добавяне, избирате си на кой да я пратите на някой приятел през Viber или нещо такова и той получава линк към приложението и код, с който ще има достъп до вашата камера. Следващото нещо е видеорекординг. Запис, както казахме, много лесно се променя отпред по HD и HD качество. Според мен няма разлика видима, качеството си лошо. Следващото е качество на картината. Да завърташ завъртане на картината и да по... Това вече не съм го изследвал още. Контент. Не, това е нещо, дето не ми е познато до сега, не съм го изследвал. Така. Това е за нощен режим. Когато включиш на автоматично, само избира дали е ден или е нощ и разпознава светлината. А иначе в момента така включва светодиодите. Постоянно има бели светодиоди с бяла светлина и инфрачервени. Така е изключено постоянно, а така е автоматично. Това е за нощно виждане. Дали да е постоянно включено или автоматично. Така. Това е memory card. В момента нямаме карта за памет. Като се постави, се настроя времето на запис, кое може да си я проверявате, да си я четете, да си я достъпвате и автоматично изтрива, когато е недостатъчно, когато превърши обема на камерата памет, автоматично изтрива старите записи. Това е за съобщенията. Пускане на всички съобщения, при засичане на движение да изпраща съобщения, при засичане на звук да изпраща съобщения и при засичане на човекоподобна фигура. Съобщенията през интервал 5 минути и може да зададете и период, в който да не ви смущава. Ако решите по някакво време, примерно от тези колко часа от вечерта от 22 часа до 7 часа сутринта, да не ви пращат съобщения. Така. Засичане на движение. Първото е режима само на когато засече движение на екрана и второто е когато засече едновременно на движение по екрана на записа и на звукови движения. Това е чувствителност на засечение на движенията. Ниска чувствителност, средна и висока чувствителност. И най-последното е може да си зададете регион, в който област от екрана, в която да засечат движение само определени квадратчета, ако имате желание. Така. Това е за интелигентно трасиране. Както виждате, в момента е случайно на интелигентно трасиране и постоянно камерата следи моето движение по терасата. Може да го изключите. Тогава ще стане неподвижна камера. Само в една посока и толкова. Така. Следващото е съобщения, които трябва да издава камерата, когато наближи засече обект да се движи. Включваме ги и имаме няколко вида съобщения. Първото е рингтаун. Така аларма, доста е силно. Следващото е добре дошли. Добре, влезли сте в... Така.
няколко градени, доста са. Частен сектор, не влизай. Внимание, не се катери. Внимание, дълбоки води. Пази се такова. И зона, в която не може да паркирате. И може да си изберете запис, който да направите. Когато искате да добавите запис, натискате Long Press to Record. Натискате 6 минути, може да си изберете запис. И си го избирате, като решите. Какъв си искате запис? И така, изключваме го. Сега ще го изключим за сега. Така. Интелигентно трасиране, както казахме, включено. Това е задаване на изкуствения интелект да охранява обекта. За съжаление, това е платена функция, трябва да се плати. Отдолу имаме рестарт на устройството и още допълнителни настройки. Приключване на устройствата, на прехвърлите на друга Wi-Fi мрежа и настройка на времето на устройството, местното време. Като цяло това е. Това е микрофон. Се включва интеркомната връзка и може да говорите с обекта от среща. Не е идеално качество, не е хайфи, но се чува и се разбира. Да, се получи микрофония. Добре, благодаря за вниманието. Ще следва нощен тест в нощен режим, нощно време. Сега ще тестваме нашето китайско чудо на нощен режим. В момента е тъмно, почти има отразена светлина от уличната лампа, но сега ще видим как точно ще се представи. Навлизам в обхвата. В момента светват светодиодите. Тя ме следи. Има 4 доста ярки светодиода, освен тия, които са инфрачервените. Се виждат доста добре. Не е идеално качество, при всички случаи не е Full HD това чудо, но за обикновена аларма да се тресне някой за 6,50-6 и нещо заслужава цената. Беше на промоция, втора камера, 2 камери, едната 18 и някоя стинка и другата е 6 лева и нещо. В момента пак светна. Реално няма никаква разлика между двете камери, само че едната има оптичен зум 10 пъти, а тази да включим зума трябва да я увеличим по този начин. А у нас има просто тази с дигитален зум, а другата е с оптичен. Но в една от този оптичен зум никаква качество е също. Доста добра покупка. Благодаря за вниманието.